Хей, здравейте приятели, аз съм Айхани Инфая. Имате ли шпионка на вашата входна врата? Камера на нея? Предполагам първото да, а второто не. Знаете ли какви същества минават пред вашата шпионка късно през вечерта? Вие нямате камера и затова няма как да видите. Обещавам ви в този видеоклип много да настръхнете, а хората, които имат и шпионка и камера, ще настръхнат 2 пъти повече. Желая ви приятно гледане, приятели! Почти няма да видите врата без тази прекрасна джаджа, наречена шпионка. Това е дупка на самата врата, с която можете да огледате пространството, но предполагам, че вече го знаете това. Но какво ако една вечер ви звънне звънеца, а зад вратата не видите вашият съсед, който е дошъл да ви помоли за сол, или майка ви, която се е прибрала от магазина? Но наистина нещо ужасно, което да ви накара да сте в ступор. Тези малки камери, които са били разположени до шпионките на входните врати, записват странни и мистични явления. Преди началото на видеоклипа проверете кой стои зад вашата врата. В противен случай никога не бихте знаели. И напишете под видеото какво сте видели. И в това видео ще ви представя 10 от най-зловещите кадри, заснети от камерите, поставени на входните врати. Това зловещо видео е качено в социалните мрежи преди няколко години. В самото начало на записа можете да видите мистериозен човек, който стои на входа на верандата. Изглежда, че оставя пакет на земята. Качва се в колата и бързо изчезва. Какъвто и да е, обекта е малко размазан и се вижда в долният ляв ъгъл и се вижда как започва да се надува и става по-голям и изведнъж започва да лети. И изведнъж излита над зрителното поле. Този видеоклип беше разпространен в социалните мрежи и са представени редица обяснения. Някои зрители сметнаха този инцидент като шега, но не са могли да определят какво точно е това. Други са сметнали кадрите за свръхестествени, твърдейки, че тъмната фигура в началото е призрак и това, което лети след него, е неговият дух. Други зрители пък твърдяха, че това нещо е като боболечка, която е започнала да пълзи от лявата част на камерата. Искам да знам вашето мнение. Долу в коментарите споделете вашето мнение. Този зловещ запис е заснет в САЩ. Зад шпионката можем да видим как от тъмнината се приближава страшен клон с червени балони. Той е дошъл точно пред входната врата и е започнал да гледа към шпионката. Няколко секунди по-късно просто си тръгва. Въпреки факта, че това се случва доста често в Америка, все пак това изглежда много страшно. Никой не би знаел какво има в неговата глава. А вие какво мислите? Клонът просто е решил да изплаши жителите на къщата или той е имал съвсем друга цел? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Америка. Щатът Флорида. Собственикът на къщата е бил много изненадан, когато забелязва как черна мечка е звъняла на входната му врата. Във видеоклипа се показва как мечка се приближава към къщата, започва да си играе с коледните украси и след това натиска звънеца с носа си. Собственикът на имота няколко пъти убедително казва на мечката да си тръгне и той го изслушва. След кратко време мечката си тръгва. Go. There, go away. Bear, go away. He's looking at me. Bear, go away. Този страшен видеозапис е заснет в Мексико. На видеозаписът виждаме как нещо свети в двора на съседа и се оказва, че това е огън. Огънят става все по-голям, докато в един момент ни покрива целият двор. Пламъците попадат и в къщата на автора. Собственикът се насочва към входната врата и вижда как дворът на съседа му гори. Той бързо отива да вземе пожарогасител, но осъзнава, че нещата вече са извън контрол. Човекът споделя, че мобилното приложение на звънеца го е уведомило за движение близо до неговата входна врата и само след четвъртото известие той най-накрая се е събудил, за да провери шума. Съпругата му веднага се е обадила на пожарната. За щастие никой не е пострадал.
Това кратко видео показва момента, в който призрачна същност посещава къщата. Собственикът е бил у дома, когато бива известен от приложението, че пред входната му врата е засечено движение. Когато той е излязъл да провери, там е нямало никой. Както споделя собственика, след това той е решил да погледне записите от камерата и това, което той е видял, го е притеснило. На кадъра виждаме светеща топка или светлина, преминаваща покрай камерата, която бавно се унася и сякаш влиза в къщата. Този обект има достатъчна плътност, за да може сензорът за движение да го засече и собственикът да бъде уведомен. Някои потребители предположиха, че това е някакво насекомо, другата част от потребителите твърдят, че това е дефект на камерата. Въпреки това, мнозина вярват, че това е призрак. А какво мислите вие, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Тази страшна снимка е качена в интернет още през 2017 година. Случката се случва в Америка. Като описание авторът е написал: приложението Умен дом ни събуди късно през нощта, като ни уведоми, че пред нашата входна врата датчиците за движение са уловили движение. Мъжът се е събудил и е видял, че няма никой пред неговата входна врата и си е помислил, че датчиците са уловили бягащи котки. Но след известно време отново получават уведомление от приложението и след като поглеждат камерата, те са били в шок. Там са видели нещо средно между жена и мъж без ръце, или поне си ги държи зад гърба и злонамерена, страшна усмивка. В началото на 2018 година в Тексас входната камера запечатва много страшен кадър. Отново приложението Умен дом идва в помощ на собствениците, като ги уведомява за движение пред тяхната входна врата. Собствениците на жилището, поглеждайки към камерата, забелязват, че това е огромна змия, която е пълзяла по самата врата и се опитва да влезе в къщата. И в един момент змията пада, но змията не се отказва и продължава отново и отново. Тези кадри наистина са обезпокоителни. А вие какво мислите, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение. В самото начало на този запис, направен с помощта на камера, която е разположена до шпионката, виждаме обикновена котка, която скача и излиза извън кадър. Благодарение на неговите движения можем да разберем, че видеозаписът не е фалшив или специално монтиран. При снимането на този видеоклип е валяло дъжд, но обърнете внимание на капките. Къщата се намира на брега на океана. Собственикът споделя, че това може да е просто мъгла, други потребители твърдяха, че най-вероятно това е просто силен вятър, който се удря в къщата, който позволява на капките да се издигат. А вие какво мислите, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение. През 2018 година камерата, разположена до шпионката, е записала това странно видео. Пред входната врата внезапно се появява някакво странно бяло същество. Тя прави няколко странни движения и изведнъж изчезва. Скептиците казват, че това е просто насекомо, което се е качило на обектива на камерата, но другата половина от потребителите в интернет твърдят, че камерата наистина е успяла да улови свръхестествено създание.
В този момент собственикът е бил в къщи и е гледал телевизора, когато е получил известие, че пред неговата входна врата има движещ се обект. Когато е проверил заснемането на живо от камерата, първоначално е помислил, че вижда мъж с дълга коса, който се крие от дясната част на неговата входна врата. Собственикът няколко пъти е попитал кой е, но не е получил отговор. В крайна сметка зловещият посетител показва истинската си форма. Тя е пълзяла точно до шпионката, където всъщност е била и разположена камерата. На кадрите можете да видите паякообразно същество. Собственикът е бил потресен от видяното. И това беше всичко, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, ще се радвам един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. Така помагайте на мен и на моят канал да се развива. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!